Това видео ви показва техника на грубо шпакловане с изчеткване. За да получите желаната повърхност, се използват Baumit Creative Top, Trend или Fine. За тази техника са ви необходими стоманена маламашка, зидарска мистрия и баданарка. Baumit Creative Top се нанася върху цялата площ с неръждаема маламашка и се изтегля до желаната дебелина. Още прясната мазилка се структурира според желанието с стоманена маламашка. Най-накрая прясната повърхност се изчетква с влажна баданарка и се заглаждат ръбовете по повърхността на мазилката. Baumit Creative Top можете да получите и отцветен в цветовете от каталога Life. Техника с двуслойно пръскане. Моделираща техника. Техника на грубо шпакловане с изчеткване. Техника с валяк. Baumit. Идеи с бъдеще.